Здравейте! Ето, че дойде време да се запознаем и с второто произведение от раздела Любовта. Това е стихотворението на Христо Фотев «Колко си хубава». Нека започнем с няколко думи за автора. Макар че не сте го изучавали до сега в училище, надявам се всички сте чували името му и неизменно го свързвате с Бургас. Да, той израства в този град, обича морето, но всъщност е роден в Истанбул през 1934 година. Когато е едва на 5 годинки, семейството му се премества и живее в морския ни град. Интересно, че първите 1-2 години от живота си бъдещия поет е говорил само на турски и гръцки. Първата стихосбирка «Баладично пътуване» излиза, когато той е вече 27 годишен и прави силно впечатление на литературната критика и на четящата поезия аудитория. Прави впечатление с това, че тя е много различна от онова, което познаваме в тези тоталитарни времена. Става известен, приет е за член на Съюза на българските писатели. Казвам това, защото в ония години е било изключително трудно, да не кажа невъзможно, млад поет да стане член на този съюз. А Христо Фотев получава една изключителна популярност, макар че бохемското му поведение никак не беше в унисон с изискванията на тогавашния комунистически режим. Издава 10 стихосбирки, работи като драматург на драматичния театър в Бургас и през 2002 година почина. Нека сега да видим кои са основните теми, застъпени в тази най-красива поезия, както я нарича неговия съгражданин, големия поет Недялко Йорданов. Тези основни теми са свободата в живота. Фотев остава верен на своята артистична, свободолюбива природа. Той отстоява своите възгледи. След 10 ноември 1989 година не се отказва от нищо сътворено от него. Не се оплаква от съдбата си. В подкрепа на думите си ще ви цитирам едно негово стихотворение. Кълна ви се, аз всичко бих повторил. Аз всичко бих отново изживял, излюбил, изпътувал, изговорил, измолил и изплакал и изсмял. Аз бих повторил целия си дивен и кратък свой живот до днес, със същия безмилостно наивен и въпреки това измерен жест. Други основни теми в поезията на Христо Фотев са морето и любовта. Морето, най-голямото събитие, как ме издига към върха си целия. Не вярвай, че морето е измислица. Морето съществува. И достатъчна е вярата ти в някакво приятелство, за да израсне бавно пред очите ти. Тези 2 цитата, вярвам ви, показаха въздействието на морето върху светоусещането на поета. Този природен феномен е причината Бургас да бъде възприеман като град с хармонична, вълшебна, едва ли не сакрална атмосфера. Но нека се върнем към разглежданото в това видеостихотворение и към раздела Любовта. Всички знаем, че именно любовта е способна да преобрази човека, да му помогне да полети. Не случайно поетът Румен Леонидов определя Христо Фотев като жрец на любовната поезия. Нека преди да започнем да разглеждаме, да анализираме, осмисляме произведението, заедно да го прочетем. Има посвещение на М.К. Колко си хубава! Господи, колко си хубава! Колко са хубави ръцете ти! И нозете ти колко са хубави! И очите ти колко са хубави! И косите ти колко са хубави! Не се измъчвай повече! Обичай ме! Не се щади! Обичай ме! Обичай ме с истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на техните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глупава. Обичай ме. И да си зла, обичай ме. Обичай ме.
по улиците, след това по стълбите. Особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи, непрекъснато си хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, когато си с гребена и гребенът потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосна ли ги, ще засветя в тъмното. Наистина си хубава. Повярвай ми и се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си, дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме. Изпълвай ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти. Обичай ме. Как искам да те задържа завинаги, да те обичам винаги, завинаги. И колко ми е невъзможно, колко си ти пясъчна. И моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш завинаги, да ме обичаш винаги, завинаги. Колко си хубава! Господи, колко си хубава! Колко са хубави ръцете ти! И нозете ти колко са хубави, и очите ти колко са хубави, и косите ти колко са хубави. Колко си хубава! Господи, колко си истинска! Красив, запомнящ се текст, преклонение пред красотата на жената. Сигурно ви направи впечатление посвещението в началото на МК. Зад тези инициали стои името на първата любов на поета Мила Кереметчиева. Фотев пише това стихотворение, когато е едва 20 годишен. За тази любов четем в книгата на Кирил Гоцев "Разговори с Христо Фотев. Опит за литературна анкета". Пред своя съгражданин и съсед в Бургас Фотев споделя: "Това беше едно момиче, може би това е единствената ми любов в класическия смисъл. Една много голяма влюбеност от моя страна. Беше моя съседка. Познавам я от дете. Бях влюбен. Страдах и бях щастлив. Не знае защо, но аз се оплаших. Бях премного влюбен, за да се оженя за нея. Премного я обичах." Още докато четях стихотворението, ви направи впечатление, че то е изградено като обращение към любимата. А това, че липсват ясно отделени строфи, прави текста по-искрен, по-непринуден, по-спонтанен. Стихотворението започва с възклицателни, с поредица възклицателни изречения, които ни помагат да усетим преживяванията на лирическия аз. Трепет, вълнение, възхита. Усещаме както духовната извисеност, така и физическата красота на любимата жена. И за това помага метонимичното пресъздаване на образа. Да припомним какво е метонимия. Това е изразно средство, при което преименуваме. Тоест, едно название или дума сменяме с други поради някаква връзка между тях. Назовавайки хубостта на ръцете, нозете, ние възприемаме телесната красота на жената, а очите и косите свързваме с духовното богатство на любимата. И щом започнахме с художествените изразни средства, нека споменем и анафоричния съюз "и", повторен в началото на няколко стиха, и епифорите, повторенията в края на стиховете. Хубави, хубави, хубави. Възклицанията от началото прерастват в императивни, заповедни изречения, които засилват усещането за искренност, всеотдайност в любовта. Присъствието на тези метонимични елементи, за които споменахме, помагат да се усети изяществото на женското тяло. Тук ми се иска да обърнем внимание на призивното "обичай ме", което напомня по-скоро неосъществена взаимна любов. "И да си зла, обичай ме".
Този стих не ви ли звучи някак противоречиво, провокативно? Ами да, очертава женско присъствие, дава израз на желанието да се изживее любовта в нейните полюсни измерения. Тук отново ще цитирам Кирил Гоцев, който казва, че най-специфичното при Фотев е неговото прободено сърце. Продължавам с прочита на творбата и виждам присъствието на обичаната жена на различни места и в различни ситуации. По улиците, по стълбите, в стаята, с дрехи и без дрехи. Метафорите и антитезата между мрака и светлината разкриват многоизмерността, многозначността на битието. Тук ще цитирам професор Светлозар Игов. Малко са стихотворенията, писани на български език, в които да срещаме така остро усещане за върховите моменти в битието. Може би защото са малци на хората, надарени с така остър, сетивен и духовен усет за тяхната висота. В това стихотворение сме свидетели на една картина, свидетелстваща за женственост, приказност, изящество. И гребенът потъва в косите ти са пълни с електричество, докоснали ги ще засветя в тъмното. Гребенът е атрибут от приказните сюжети, който тук придава една вълшебна, приказна, магическа атмосфера. А електричеството, макар че е символ на съвременния свят, се свързва с светлината, с просветляването, с извисяването към по-добро, по-истинско. А тези препратки ни отвеждат към любовта, трепета, очакването за случващата се любов. Надграждането на това усещане за преобразяващата сила на любовта откриваме и по-нататък в стихотворението. Наистина си хубава, повярвай ми. От една страна имаме желанието на лирическия аз да задържи завинаги любимата до себе си. Как искам да те задържа завинаги, да те обичам винаги, завинаги. От друга страна, той много добре съзнава, че любов завинаги не съществува. И колко ми е невъзможно, колко си ти пясъчна. Точно на вас, млади хора, не искам да казвам, че е невъзможно постигането на вечна любов. Затова ще припомня за човешките несъвършенства, за способността на всеки от нас да носи контрастни чувства в себе си. Метафоричният стих «Колко си ти пясъчна» напомня точно тази преходност, уязвимост в човешките взаимоотношения. Финалната част на творбата връща към началото. Това, знаем, се нарича композиционна рамка, а тук бихме могли да я наречем и емоционална рамка. В финалния стих обаче думата хубава е заменена с истинска. Колко си хубава, Господи, колко си истинска. И това ни навява на мисълта, че красотата е вълнуваща, докосваща, завладяваща, само когато е истинска. Влюбвайки се, човек открива другия, но открива и собствените си достоинства. Любовта не е свързана с физическото, притежаваното. Тя е преди всичко извисяване на духа. Да си влюбен, това значи не само да виждаш красотата около теб, но и да бъдеш по-добър, по-човечен, по-градивен. Но спирам до тук, защото съм убедена, че вие много, много по-добре от мен можете да тълкувате любовта, да се вълнувате от всичките й проявления. И ще завърша с обичайното си пожелание да бъдете здрави и споделено влюбени. Чао!